Арсенал срещу Ливърпул безспорно е гвоздеят на програмата в неделя, защото ще станем свидетели на матч, който трябва да докаже готов ли Арсенал за нещо по-какво, ще видим след още няколко мача, вероятно още в неделя. Дали артилеристите ще успеят да пречупят Ливърпул или пък мърсисайдци вече трябва да започнат да катерят костирането след като се намират в неговата среда. През седмицата и двата тима записаха победи в евротурнирите. Ливърпул се справи с Рейнджърс лесно. Аз тук очаквам, че Ливърпул няма да загуби. Хикс 2 от мен и по 3,5 гола. Поглеждам коефициента, той е около 2,40. Все си мисля, че Ливърпул има качествата, потенциала и всичко в състава си, за да не загуби от Арсенал.